Аз предпочитам да работя с ръце. Или го оставям така, или по-добрият вариант, който ние препоръчваме, е да сложим памучна кърпичка върху продукта и да нанесем втори път, за да бъде кърпичката влажна. Защо използваме кърпичката? Едно, че хидратацията става по-бързо и друго, че може да следим процеса. Ако тръгне да изсъхва, означава, че кожата е доста дехидратирана и може да нанесем още малко от продукта, за да не изсъхва. Задържаме 10-15 минути и какво правим след това? Отстраняваме кърпичката. За наше по-голямо удобство, ако правим екстракция или пилинг, забърсваме гела. Кожата е достатъчно омекотена и започваме желаното от нас действие след това. Без пара, без зачервяване. Подходяща е дори за хора с акне, себорея, розацея. Така сме подготвили кожата без излишна топлина и без риск. Това е нашият професионален must-have за подготовка на кожата. Много малко количество и огромен ефект.